Лидерът на Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров коментира изявлението на вицепремиера Валери Симеонов, че изпълнителният комитет на НФСБ ще се събере днес, за да реши дали ще продължи участието си в управлението. В ефира на телевизия Евроком Сидеров припомни, че вече е искал оставката на Симеонов и за него няма да е драма, ако председателят на НФСБ напусне поста си. Той обаче се усъмни, че Симеонов ще напусне. Според него проблем при вицепремиера е, че не си признава грешките. Лидерът на Атака посочи, че форума, на който НФСБ ще решава бъдещето си в управлението, е нарушение на коалиционното споразумение между ГЕРБ и Патриоти. Аз имам контакт и комуникация много добър с Борисов, даже се чувахме и вчера. Аз не виждам драма в това, че той е приел оставките на трима министри от квотата на ГЕРБ. Това въобще не трябва да предизвиква някакви нервни действия от страна, който да е от Патриотите. От друга страна, Симеонов се заканва да свиква партиен конгрес или форум някакъв на неговата партия, в която да вземат решение дали да остава във властта. Това вече е грубо нарушение на голямото споразумение на патриотите. Не само, и на голямото споразумение с ГЕРБ. Защото там има клауза, в която ние надържахме и поставихме, че ако премиера Борисов реши да хвърля оставка, както е правил, той да го консултира с нас. Mm-hmm. Значи ние задължаваме премиера да консултира с нас, а вице-премиера може да излезе от властта без да се консултира. Между другото, господин Сидоров, доколкото знам, вие в момента нека се да намирате това, някъде хората, по Черноморието. А вие за вас драма ли е това нещо, че Валери Симеонов днес може да се тръгне? Не, за мен лично не е драма. Или облегчение. Конкретно аз съм му искал вече оставката в формата на коалиционния съвет с ГЕРБ. Там обаче Красимир Каракачанов не ме подкрепи. Няма да обяснявам защо съм ме поискал. Имаше поредица от... Да. Обяснявал съм го в интервюта. Ако искате, може специално да направим предаване. Има достатъчно основания да кажа, че той не оправдава доверието, което му беше възложено. И му поисках пред Борисов, Цветанов, Вади Горанов и Каракачанов оставката. Каракачанов не ме подкрепи. И тогава Валери Симеонов каза, ако след като всички партньори мои не са съгласни, аз няма да подавам оставка. Вие готов ли сте след това да го приемете, подавайки днес оставката хипотетично Валери Симеонов? Според мен той нататък ги бута нещата. Готов ли сте да го приемете от понеделник пак в парламентарната група обратно? Вие сте председател на парламентарната група. Надявате ли си Валери Симеонов да бъде лоялен ваш депутат и да слуша общо взето колективните решения на патриотите в парламента? Винаги съм залагал на надеждата, че някой може да коригира това, което върши грешно. Аз съм вършил грешки. Не ми е проблем да си призная, да кажа сори, извинявам се. При него това е проблем, за съжаление. И хем се надявам, хем съм скептик, защото просто има характерологични особености при него, които му пречат да в политиката трябва да можеш да правиш и понякога жестове, които ти засягат честолюбието. Той това не го умее. Надявам се да се научи да го прави, защото иначе ще остане на нивото на така, командир на някаква фирма, разпорежда се с хора, които са му подчинени, без съобщение с околния свят. Облегчение ли ще бъде за вас? Се нарича, философията има едно течение солипсизъм, да. В което този, който го изповядва, смята, че света е това, което той вижда. Когато си затвори очите, света изчезва. Облегчение ли ще бъде за вас, като управляващи, че Валери Симеонов ще напусне правителството? Аз се съмнявам, че ще напусне, но по-скоро това е извиване на ръце. Не е за първи път. Спомним, че края на миналата година постави пак по такъв малко изнудвачески начин въпроса за разпад на кабинета. Ако не се приеме решението за Пирин, то се прие, и после беше оспорено и от прокуратура, и от първа инстанция на съд. Отменен. Питам къде е отговорността в този случай.